да. Което се предполагам да вместиме най-добрата част. Да. Нека започнем с вашата история. Къде се родиста към работенето, към изкуството, защото ние си говорихме малко преди това и ми правих впечатление как всеки път нагледат на това, че става въпрос за изкуството. Това се развива, това дали път раждането е едно, но това става винаги и в последствие. И за човек, когато започне да се запали от някаква талант, тя става вече движение и човек се пали тогава, когато му става интересно. Когато вижда, че това, което прави, има реализация. Т.е. аз това, когато се давам мигнал, се давам камара, виждам хората, където оценявам. Знам, че това е много по-нарък въпрос, но винаги къде е интересна история. Ами, тази книга се роди още на морето, когато аз съм на страната на морето. Моя приятел Яро Стефанов ме подтикна. Викаме, Иван, дай да нямаме тази книга. Защото е време, викаме човек. Не се замислям и знам никакво момент точно. Тъй като аз направих една книга със Нил, много успешна. От друга страна, исках, когато той знае този въпрос, да си два-три дни мисля по този въпрос и накрая се смятам, защо път не знам. Да, започнах. Да, започнах, събрах много добър екипмент, за да може да направим тази книга, но пък книгата не иска да бъде чисто кулинарна. Искам да ви разкажа за ресторантите, тъй като хората се познават много с моите кулинарни формати по телевизия, по нова телевизия и искам да разкажа наистина от сърцето на формата и на форматите, какво се случва зад кадър. И все пак аз отивих в ресторант и аз си казвам какво не трябва да се прави. И много искам това да го разкажа. Изобщо да разкажа за бизнеса, изобщо за ресторантска бизнес като цяло, че той е изключително труден, че много хора се мешат в ресторант и всъщност не знаят какво искат да правят и не знаят каква е материята, какво се десат в всичко това. И просто искам да им покажа, че когато човек се занимава с тази професия, той трябва наистина да я даде на 100%. Сега за първият ресторант? Първият ресторант го се дава преди колко? Преди 15 години. Започна с бяха мощна печка. Беше голяма мъка. Жестока мъка. Но пък от друга страна човек трябва и да мечтае. Защото когато има някакъв пример и когато иска да следва добрите и да дълни примерите си, започва да инвестира. И аз така започна да си инвестирам първо в кухнята. Купих си най-хубави команди и неща, които наистина човек си заслужава да ги има, защото по значимо разтема купачите в работа. Това е един феномен за мен, на психологическо предаване. То не е толкова полинарно, колкото е психологическо предаване. Нали, от друга страна, там показваш наистина сърцето на бизнеса, сърцето на това какво не трябва да правиш и какво трябва да правиш, когато имаш ясна цел. Когато аз, примерно, винаги се знам какво прави, винаги съм имал някакъв модел. Модел, който знам какво прави, знам какво трябва да бъде в една купка и винаги съм бъдил този модел. И за това съм искал да предпочитам да им кажа какво трябва да правя. И се свяга и терапевт, и терапевт, и психолог, и ревемес, и сълзи, и други неща, аз мисля всичко това. Всичко е искрено, не е. Всичко е искрено, не е. Няма нищо. Това е абсолютно реалито предаване, влизаш с мъжчетни дни, камерата ми се и след теб. Няма никакъв сценарий. Сценария си го пишеш на момента. Тъй като аз хората да и чат с тези фанаване, и това се на камера с тях. Изключително интересно. Виж, писането на една книга доста по-лично преживяване. Говорим, ще прекарате доста чето, какво са мотеки, какво е ентописни ги Сърцето ти беше много интересно, защото си ги с екипа се събрахме, беше много интересно, когато почнем да правим рамката на книгата и почнем да пълним със сърцето. И това е хубаво, това не е хубаво, това е. Но повечето от нещата, които на мен лично искам да карам в рецепта, са неща, които аз също съм преживял. И 99% са моите преживяни рецепти, които аз не обичам, рецепти, които често ги готвя, има ги в книгата ми, има ги в къщата. Аз се готви и дошло рецепти, които наистина аз ги изживявам. И за мен това е много важно, дори ти да отваряйки хладилника, например в книгата има резяки, аз ги
Барбаров, в ресторан Дина си ще избърбани, защото те се навероятно ризото има любимата ми торс. Това вече 20 и колко години и наистина за мен е емблематично, защото и това си не. Аз повече обичам класическите рецепти, които са класи, които са световно известни. Тук ни може малко и при малко ни вкараме една наша штрика. Така, ами, нека може би да ни разкажете и за издателската дейност, защото конкретно на фонд контактчета и на нашите читатели, последователи ще ми е много интересно да разберат какъв беше вашия сблъсък с издаването на тази книга? Разбрахме се написването на ваше нещо. По принцип, тъй като правя първа книга, ми беше изключително трудно. От друга страна, имам приятел, който не се занимава с издателски бизнес и той малко и много ми помогна в това отношение. И смятам, че когато аз се захвана с нещо, искам да го докарам до край. Или да го докарам до така, че това, което правя като продукт, да е много добър и да е най-добрият продукт. И винаги съм бил перфекционист в това отношение. Както виждаш, кухнята ми е по същия начин, всичко това, което правя, искам да го докарам до край, за да може да кажа добре. По този начин издателската фирма, която направи Кактус, която е кръстена на моя ресторант Кактус, нали, идеята е в последствие да направим така, че това издателство да бъде чисто таргетирано в кулинарията. Нали, за да може да покажем на уважаемите читатели какво е кулинария и в различни аспекти на кулинарията. Нали, не е само гурме, има и за баба, за рецепта, за мама, за децата. Люби точно също. И люби точно така. Нали, но това е идеята на издателството. И затова започваме първо с моята книга. След това подготвяме сега втора книга, която ще е уникална с топ 20 квачи на България. След това ще правим второ издание с още топ 20 квачи, нали, защото в България трябва да се показва квачите, да се показва професията, да се показва какъв труд е това и от друга страна да тези хора просто да намерят поле за изява. Аранжира храната, защото това също е изкуство, част от изкуството. Е, слушай, 100%.